На пешко каза калъста и той. Аз кът съм снимал пътя. На пешко задника калъста. Така беше, бе, ти лъсни газъкът на месечина ли, кой беше? И аз пари огарвам се, къпи да не сте. Е, къде на... има толкова студена бира, значи. Я. Здрасти. И ти не искаш да си в пишка? Ще блокират канала направо. Не, някой път стопират клиповете. Ма то за... То за пишки не, ама за патент. Човек? Каприл ми праща... За цигарен и път към мота блокира. Иначе за друго не. Праща един малък ката, кой е никакво. Човек, и го просто за Моника на една колежка по месенджера и ме блокирах. Мале, и по месенджера следат, да. Не, ма, никой не ме е достатъл. По месенджера следат. Аз му викам не месенджера, ми месенджея, кът млад Мерин Джей. Месенджея. Аз му викам месенджера. Здравствен камера. Месенджера. Дръж снимай, ай ти снимай, мам. Дай му мя. Приказа, ало? Ало? Аз се държа, давай, си прикай, ало. И как чулка за бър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 
приказвай. Ай, приказвай, приказвай. Ало? Да. Ето. Я питай батко ти какво прави. Там ли са вместе, за да ти Това става от ютуба. Я покажи мене. Я приказвам, приказвам камера. Ама, ти си ябва. Камерката и си приказва. Ау, ти си си гопот! Я... Ей, аз съм... Аз съм Пепе, виж какво е. Какво ти? Ау, ти си гопот! Яде! Яде къде? Не, пусни, пусни не е твое. Абе, след малко ще я дам, бе, чакай ме. Дръж. Ай, дръж. Ала, няма, оставя го, то тесно, то тесно. Ай, така, бе, това с ним. После се ми заболи главата, го гледам. Ако ще бъде така, брррр, брррр. Тялата се взяйте, гледам с камерата и... Примерно се прави панал камерата. Това снимаме. Това е
бац се кърне с бира. Да, вика, а, така снимай. И той като почна с мей, защото нали аз като потреш една камера и снима, е това. Да видим по това, не. Пак ти съм. Е, това е оператор.